Намасте, здравейте! Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала Йога. Записвам това видео, за да ви разкажа как да засилим женската си енергия. Останете до края на видеото, за да разберете какво точно е добре да направим, за да засилим своята женска енергия. Идеята да запиша това видео е предстоящото пълнолуние в Близнаци, което, ако сте гледали предишното видео, е идеален момент, в който да поработим за баланс на женската си енергия. Аз отново съм си записала няколко точки, с които трябва да работим, за да го направим. И така. Като първа точка съм записала да бъдем отворени, да получаваме помощ и подкрепа. Знаете, жените сме слабият пол и нищо не пречи, не е срамно да помолим за помощ и да помолим за подкрепа по-силният пол. По този начин ще засилим женската си енергия. Като втора точка съм записала да се изразяваме чрез творческа енергия. Това е писане, рисуване, музика, готвене, така че може да го направите, ако искате да балансирате своята енергия. Като трета точка съм записала да се събираме с други жени онлайн или на живо, да общуваме с жени. Защото тогава се създава мощно енергийно поле. В този ред на мисли, викания до вечера да се съберем заедно и да се погрижим за красотата си, ще оставя линк под видеото, защото ще се включа на живо в 7 часа българско време за половин час. И ако имате нужда, можем да го направим заедно. Така. Като четвърта точка съм си записала, че е добре да си водим дневник и да медитираме. Имам качен на канала един видеоклип, който е така доста силен. Това е една водена медитация, която я препоръчвам горещо за хора, които искат да излекуват травмите от утробата си, от своята матка. Говоря за жените, нали? Травма може да се счита дори и болезненото раждане. Така че, според мен, всяка една жена има нужда от такъв тип медитация. Препоръчвам с две ръце. Отново ще оставя описание под видеото. Като пета точка съм записала да се погрижим за красотата си, да се гримираме и да носиме накити. Да си правим маски за лице, маски за коса, просто да полагаме грижи за себе си, по този начин също ще засилим женската енергия. Само искам да вметна малко повече, така да уточня, за обиците, които трябва да носим. Обиците е добре да бъдат с заоблени форми, защото острите форми са символ на мъжката енергия, докато заоблените форми са женската енергия. Аз даже ще ви покажа някои от своите обици. Ето тук, примерно, топчета, кръгчета, може би сте ги виждали. Тук сега с луничките пак имам топче. Просто е така, си взех кутийката с обиците да ви покажа някои от тях. Звездичките. Тук имаме малко спор, това са ми едни любими обици, но тук имам един спор, защото има и остри форми, но има и кръг. Камъните, обиците с камъни, ето пак не са остри форми, те са топчета. И така, това е една част от обиците, които ползвам. Та, запомнете, много е важно да носите накити с заоблени форми. Така. Казахме да се погрижим за красотата си, да се гримираме. Като шеста точка съм записала, че трябва да слушаме тялото си,
То винаги има какво да ни каже, да обръщаме внимание на сигналите на тялото ни и е хубаво да работим с позитивни утвърждения, защото позитивните утвърждения са един прекрасен начин, който биха подпомогнали така да засилим женската си енергия. Отново в описание на видеото ще публикувам. На канала има доста ресурси, от които може да се възползвате. Има и една медитация, която се нарича Събуди богинята в себе си. Просто това видео е много кратко, само нахвърлям така нещата, горе-долу да придобиете представа, пък ако искате може да направим един по-задълбочен разговор, една среща на живо след Нова година, когато Венера излезне от своята ретроградност. Така. Продължаваме нататък. Седма точка. Свържете се с елементите. Хубаво е да балансираме елементите в тялото си. Водата. Като си направим гореща вана с минерали, с кристали, с билки, с каквото решиме, в смисъл вана. Така че да релаксираме, да обърнем внимание на себе си. Огъня можем да балансираме, като си палим свещи и ги съзерцаваме и допринасяме по този начин, събуждаме елемента огън. Също така въздуха. Въздуха е много важен. Хубаво е да се разхождаме сред природата. Земята. Земята можем да я балансираме чрез практики за заземяване. Имам също така доста материали по отношение на заземяване. И също така да работим с пръста, да може да съдим цветя, ако имаме градинка навън, да работим. Просто да работим с пръст. Това е един също много добър вариант за заземяване. Да ходим боси, когато го позволява времето навън, а когато не го позволява навън и ако подовата настилка е камък или дърво, прекрасен вариант е да ходим боси. Аз между другото се заземявам по този начин, но това го правях когато бях в България, тук нямам този вариант. Един уникален трик, който не съм го чела, но са ми го казвали. Дори и да не носим токчета, тези от вас, които искат да засилят женската си енергия, могат да го правят вкъщи. Купувате си едни обувки на ток и започвате да ходите. Идеята на носене на токчета, освен че изглеждаме по-стройни и по-красиви, е много интересна. Знаете, че втора чакра се намира точно в таза. И когато ходим на токчета, всъщност се получава едно движение. Повдигане на таза нагоре и надолу. И по този начин събуждаме нашата женска енергия. Това е уникално и аз често го практикувам, когато имам възможност. Така. Още един начин, това е номер 9. Носете дълги рокли. Дори и зимата е хубаво да сложим един дебел чорпогашник и да облечем рокля, защото жената черпи енергия от земята. Мъжът черпи енергия от жената. Ние сме уникални същества по своята природа, така че носенето на дълги пори и рокли директно, чрез носенето на дълги пори и рокли, ние директно приемаме енергията на земята и тя не се разпилява. И по този начин се зареждаме. Това е нещо уникално. Практикувам го лятото, но зимата също може да го правим. И като последна точка съм записала така просто едно хрумване, което аз съм правила, е да се запишете на бели ден, защото отново там има много работа с таза, там се работи изключително много с таза и
и се повишава женската енергия. Та това беше от мен. Много имах нужда да го споделя с вас, защото вече от 2-3 дни с няколко човека го коментирам. Хората, жените коментират, че им липсва женска енергия, мои близки приятелки, роднини дори. Просто така толкова са навлезли в мъжката енергия, защото ние живеем в толкова мъжки свят. Ние живеем в много ян енергия. Това, че работим, това, че сами се справяме, пазаруваме и така нататък, това много убива женската енергия. И това исках да ви кажа. При този толкова мъжки свят, толкова ян енергия натрупана в нас, е добре да използвате някои от тези неща, някои от тези препоръки, които ви казах, за да засилите женската си енергия. Практикуването, просто само да го вметна, практикуването на ин-йога, на ресторативна йога, също са един уникален вариант. За мен това са най-уникалните практики, аз ги обожавам, просто съм влюбена в тях. И ако искате примерно да се възползвате и да се включите в една ресторативна ин-йога практика, сега организирам едно събитие, което е на 21 декември, на слънцестоенето. Ще направим една ресторативна ин-йога практика, което за мен е уникално по рода си. Страшно много ми харесва. Всъщност думата страшно не трябва да я използвате. Веднага се усетих, съдържа в себе си страх, но ще си говорим и за това, как да използваме думите. Слънцестоенето на 21.12.2021 от 7 часа българско време. Ще има 80-минутна йога практика. Пишете ми, ако искате да се включите в нея. Това е един от начините също да засилите женската си енергия. Също така, включете се днеска. Днешното ни събиране е абсолютно безплатно, изключително приятно. И вече сме правили 3 подобни срещи. Днес ще работим за йога за лице. Веднага, щом се събудим, може да поправим веднага в леглото. Така че обърнете внимание на себе си, жени, и бъдете жени, бъдете слаби. Имам предвид слаби, позволете си да ви помагат. Позволете си да бъдете по-слаби от мъжете. Като слаби също не харесвам тази дума, но не мога да намеря в момента точната. Желая ви прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Очаквайте доста материал под описание на видеото. Очаквам и от вас коментари, обратна връзка и до вечера. До вечера ще се видим на живо. Намасте и благодаря. Благодаря ви.